going to get Draga the schedule in a form she can book it and print for Paul. So we'll just take a minute. Само една минутка да оформим файла с графика, така че да може да бъде разпечатан. И започваме. How many people have wanted to buy button cushions for people because of the headache right now? Колко човека от вас имаха желание да си закупят от тези за ботани, но не стигнаха като количество? Кое за Кое е ботан? Ето това. Червено. Да, долу. 1, 2, raise hands. Вдигнете 1, 2, ръце. 3. Very good. We will see if the provider can make some today and bring them tomorrow. Ще проверим дали производителя... Mark, we already see it's not possible. Дали могат да бъдат произведени, но за съжаление е много кратко време. If you have a blanket that you can bring, that is very good. Ако имате одеяло, ще ви бъде полезно, можете да го донесете. It is important to have something under you Много е важно да имате нещо, върху което да седнете. for padding for your feet За да ви е удобно за краката and for warmth. и за топлина съответно. So if you have a blanket, please bring. Така че ако имате одеяло, моля да не се да го използвате. Okay. Okay. This is for Draga. This is for you. Has the simple schedule and city club. Good morning. Добро утро! Good morning to everyone who is here this morning. Добро утро на всички, които са тук тази сутрин за първи път. Last night we talked a lot about what a retreat is, С нощи поговорихме доста върху темата какво е това ретрит and that we're leaving behind our normal life и това, че оставяме настрани ежедневните си задачи, to come together for this special time. за да се съберем тук и да отделим това специално време. We're going to review meditation Ще преговорим относно медитацията and learn in a much deeper way how to meditate. и ще научим как да медитираме на по-дълбоко ниво. And the other thing we're going to learn is how to do a retreat. И другото нещо, което ще научим е как да практикуваме ретрит. The idea is that when we leave, Идеята е, че когато си тръгнем от тук if you want to do a half-day retreat in your own home, и искате да организирате един половин ден за вас вкъщи да отделите за ретрит, or a weekend, или един уикенд, or a week, или цяла седмица, that you'll know how to do that alone, то ще знаете как това може да се случи и да го направите сами. or that maybe Draga will organize, А може и Драга да организира, or Maria, или Мария, these kind of days такива дни, where you get together for a day and do a meditation and yoga retreat. в които да се събирате, за да медитирате и да практикувате йога. So in this short time together, В това кратко време, в което ще сме заедно, we're going to try to give you a taste of what it feels like ще се опитаме да ви покажем какво е усещането, to have this experience of retreat, да изпитате ретрит and we're going to try to give you the tools и също така ще ви дадем средствата to meditate more deeply как да медитирате по-дълбоко and the tools to do retreat. и средствата как да практикувате ретрит. So at the end, our success will be when you have these three things.
Така че накрая успехът идва след като вече знаете тези три неща. We talked last night about that silence, С нощи поговорихме за тишината, and that silence will be very important. а тишината ще е много важна тук. It helps us to go inwards, deeper into our core. Тя ще ни помогне да навлезем навътре в сърцевината на нашето съществуване. It can be a little uncomfortable Може да се почувствате леко неудобно, because we're not used to it, защото не сме привикнали към нея, but it's very important when we start silence after this session но е много важно, когато започнем да пазим тишина след сесията, that we maintain it. да я поддържаме тази тишина постоянно. And we mentioned that even though we think whispering is being silent, И както споменахме, можете да мислите, че шепненето също е тишина, just saying it quietly is still talking. но дори нещо тихо изречено все пак е разговор. And also to turn off all electronics. Също е много важно всички електронни устройства да бъдат изключени. Think about it. Where in this day and age are you where there are no electronics on? Помислете си какво е било преди, когато не е имало никаква техника. No cell phones, ding, ding, ding. Никакви телефони, които да звънят постоянно. So this is all very important. Това са нещата, които са много важни. Mark and I will be talking. Ние с Марк ще разговаряме. Excuse me. The schedule is a combination of silent meditation, Графикът, който сме подготвили, е комбинация между медитация в тишина, us giving classes, също така класове с въпроси и отговори and yoga. и йога. And the idea is that it's new to do so much meditation. Идеята е, че ще ви бъде нещо наистина различно да практикувате толкова дълго време медитация. And so we start slow. Така че ще започнем бавно, By the end of the day, we'll have done maybe 3 hours of meditation. така че до края на деня ще имаме общо около 3 часа медитация. And then tomorrow, 4 hours of meditation. А утре ще увеличим на 4 часа. And then at the end, we will be doing a lot. И накрая вече ще практикуваме много повече, много по-дълго. So let's start with a meditation Ще започнем с медитацията, that I think is familiar to most people who have been to Geshe Michael teachings. Всички, които са били на ученията на Геше Майкъл, са запознати вече с медитация. It's a shorter meditation, but it's a very good one to start with. Това е една кратка медитация, но много добра за начало. So at this point, find whatever comfortable meditation posture you have, if it's a chair or sitting on the floor. Намерете най-удобната поза за медитация за вас, дали сте на стол или сте на земята, без значение. Important to be in a posture where you don't have to move, where you're very comfortable. Позата трябва да е много удобна, за да не се движите и да сте в постоянно състояние на удобно състояние. For this one, you'll want to close your eyes. Искаме да затворите очи. Take a few deep breaths. Relax. Поемете няколко дълбоки вдишвания, издишвания за успокоение. Now imagine that you're in a small, friendly cabin on the edge of a mountain. Представете си, че сте в една малка и много приятна колиба в планината. There are windows on 3 sides of the cabin, Прозорците са от трите страни на тази колиба and sunlight is pouring in. и светлината направо се излива вътре в
making the whole cabin inside glow with a golden light. Слънцето кара цялата колиба да грее от светлина. Then you gaze up through one of the windows. Взирате се през един от прозорците, You look at the afternoon sky. поглеждате следобедното небе, Focus on the blue of the sky. концентрирате се върху синия цвят на небето. Deep blue without a single cloud. Дълбоко синьо, без нито едно облаче. Now bring your eyes down towards the horizon, Сега сведете поглед към хоризонта, gazing out the front window of your small cabin. взирайки се през предния прозорец на вашата колиба. Your eyes rest on a wide valley covered with green of grass and trees. Погледът ви се спира на една голяма поляна, покрита с зелена трева и дървета. And rest here for a moment on the peaceful green. Постойте малко тук и се концентрирайте върху това зелено. And then you look up at the door. Вдигнете поглед към вратата. Someone that you love is about to come in. Някой, който обичате, ще влезне през нея. Someone very special to you. Някой наистина специален за вас. The door opens, Вратата се отваря and one of the dearest teachers of your life is there. и един от най-скъпите учители във вашия живот е там. It can be anyone who's taught you a lot about the deeper parts of life. Това може да бъде всеки, който ви е научил нещо за дълбочината на вашия живот. Your mother or father, Вашата майка, баща, a child, вашето дете, a dear friend. скъп приятел, Maybe a holy figure from your early religious life. може и да е свещена фигура от предишния ви религиозен живот. But as they come in, Този човек влиза, your eyes meet theirs. очите ви се срещат, They recognize you, they see you, те ви виждат, познават ви and you feel that sense of their love and care for you. и вие усещате тяхната любов и грижа към вас. Gazing at you, they cross the room. Взират се във вас тези очи, Your разтаят. eyes still join. Вашите очи все още са свързани They sit down in front of you. и сядат пред вас. To meditate with you.
за да медитират с вас. And you are sitting there together, gazing in each other's eyes in the golden room. И седите там, заедно, озирайки се един в друг в тази стая пълна със светлина. And at this point, you sit here with your teacher, feeling their love, feeling their presence. Very vivid. Усещате много живо присъствието и любовта на човека или учителя срещу вас. Aware of the sound of their breath, Чувате звука от тяхното дишане. of the warmth of their body. Усещате топлината на тяхното тяло. Just staying here, quiet and peaceful together. Просто оставате заедно в тишина и спокойствие. As you bask in the feel of their love, Като се движите, усещате тяхната любов. ask your teacher to please stay with you during the whole retreat. Помолвате вашия учител да остане с вас по време на целия ретрит. To pour themselves into you. Да остане с вас и да излее себе си върху вашето същество. To bring you very deep, powerful meditation experiences in these days. Да ви спомогне за много дълбока и силна медитация по време на тези дни. And gazing into their eyes, Взирайки се в очите им, you see they're so happy that you asked them. виждате тяхното щастие, породено от вашата молба. And that agree. И те се съгласяват. And
And so in the Tibetan tradition, Така, в тази забравена традиция, at this point they begin to very slowly rise upward. в този момент те започват бавно да се изправят. As they drift up, they shrink. И в момента, в който се възнасят, те се свиват, Getting smaller and smaller стават се все по-малки и малки, until they're just about 3 inches. стават само няколко сантиметра They are now completely made of light. и се превръщат в същество, създадено от светлина. And reach the level of the top of your head. И достигат до нивото на върха на вашата глава. They turn to face the same way you're facing. Те се обръщат към вашето лице на същото ниво, на което вие сте. And they hover right above the crown of your head. И се намират точно над вашата глава. And they melt down into your heart. И се разтапят в сърцето ви And they settle there. и остават там. They're there to help you with their presence. Те остават там, за да помогнат с тяхното присъствие. Their guidance, Те ще ви напътстват, their love, ще ви дават любов, whenever you need. когато имате нужда. And then when you're ready, you can open your eyes. Когато сте готови, можете да отворите очи. Wiggle your fingers and toes and stretch. Да вдигнете ръце нагоре, да се разтегнете хубаво. For a moment, let's all stand. Нека всички за момент да се изправим, Just get our blood moving. да раздвижим кръвта в тялото, Get some blood to the mind. да влеем малко кръв в ума. It makes learning easier. Това помага, когато човек учи. Hands are down. Ръцете ни са долу, Breathe out. издишваме. Breathe in. Arms come up to the side slowly. Дишваме и ръцете Big движат breath. покрай Stretch тялото. tall. Вдигаме нагоре ръцете и се разтягаме. Breathe out. Издишваме надолу. Second time. Breathe За in. втори път вдишваме и нагоре вдигаме ръцете. And breathe out. И издишваме. Relaxed breath. Arms stretch out to the sides as they come down. Third and last time. Breathe in. Stretch the arms out to the side покрай тялото. and up. Вдигаме нагоре And exhale down. и издишваме с ръце надолу. And just shake your И body out a просто little bit. разтърсете тялото си така и се отпуснете. And when you're ready, have a seat. И когато сте готови, заповядайте и седнете. Okay. So, for those of you who don't know, I lost my voice for 3 days. За тези, които не знаят, преди 3 дни изчезна гласа. I'm just finding it again. Успявам да го открия отново. And we were saying yesterday, when something like this happens just before a teaching,
И както вчера споменахме, ако нещо подобно се случи преди преподаване, we say, yes, this is going to be a great event. ние си казваме, о да, това ще бъде едно страхотно събитие. And that's what obstacles is freedom. И ето за това пречките са важни. So I'm very happy to see everyone wearing loose clothing. Yay! Много се радвам, че всички сте в удобно облекло. Thank you all. And I wanted to say our schedule is that we will be doing yoga right after. По график искам да споделя, че ще практикуваме йога веднага след обяда. So today we will meet yoga. Срещите ни днес ще продължат There's some new 12:45 will be. от 12 до 12:45 ще обяда. And then from 12:45 to 1:45 there's a break. И от 1 без 15 до 2 без 15 ще имаме почивка. This is a good time if you want to take a quiet walk around the property. Това е добра възможност, ако искате да се осамотите и да направите разход около Or sleep. спите Or write in your journal. или да запишете във вашия And then we will have about, at 1:45, a little over an hour of class. от 1 час клас. And then yoga, След това ще имаме йога, also in this room, също ще е в тази зала, Billy. с Вили. And then we will have just meditations. След това ще медитираме. And then dinner Ще следва вечерята from 5:30 to 6:30. от 5:30 до 6:30. Then at 6:30 we will have again a short class. В 6:30 ще имаме още един кратък час. And every evening we'll answer questions И всяка вечер ще имаме възможност да отговаряме на въпроси in the evening class. във вечерния ни клас. But because you can't talk, Но тъй като вие няма да имате възможност да говорите, we're going to have you write them. ще ви помолим да запишете вашите въпроси. And maybe what we can do is get a bowl and we'll put it up here and you can put your questions in here. И това, което ще направим, е да намерим една купа, която ще оставим тук и можете да слагате вътре вашите въпроси. And these can be questions about something we say Това може да са въпроси по темата, която разясняваме, or questions about something that's happening in your meditation practice. или въпроси за нещо, което се случва по време на вашата медитация. Or maybe something you discovered when you were meditating that you want to share with the group. Или просто ако искате да споделите нещо, което сте открили по време на вашата медитация. So we need to finish a few things just about logistics and what we call advice for retreat. And it's good. This is not just for this retreat, but it's for every retreat you do. Ще ви дадем няколко съвета относно ретрита и това е валидно не само за този, но и по принцип за ретритите, които ще правите. One thing we talked about was food, Едното нещо, което е важно, е храната. to try to eat lighter than you do normally. Опитайте се да се храните по-леко от ежедневното ви хранене, That eating very heavy, защото преяждането or drinking lots of coffee, или пиенето на много кафе or sugar или приемането на захар really messes up your meditation. наистина ще обърка вашата медитация и ще попречи. The last group meditation I did, Последната група, на която преподавах медитация, we're getting up very early, ставаха наистина рано, събудиха се рано. 5 in the morning. В 5 сутринта I thought, oh, I'm so tired. и си казвах, о, толкова съм изморена. I normally don't drink coffee. Обикновено не пия кафе, This morning I will sneak in a coffee. но тази сутрин ще се промъкна и ще си взема едно кафе. So then I got to my cushion И като се върнах на моята възглавничка, and I said, yes, I'm awake, but I'm like this. бях изпълнена с много енергия. So it didn't help with my meditation at Така all. че въобще не ми помогна за медитация и за успокоение. And I encourage you to keep a journal, take some notes.
Окуражавам ви да си водите бележки, да си записвате усещания. Notice I snuck in a coffee today. Примерно, вмъкнах се днес и си взех едно кафе, I could not meditate at all. но това ми попречи да медитирам. Or I ate a big breakfast Или да си запишете, че хапнахте малко повече на закуска and I fell asleep. и че ви се е приспало по-бързо след това. And just so that you notice the things in the meditation. И записвайки тези неща, вие ще знаете кое и как ви влияе и кое ви помага за медитацията. You were all here on time, which we said was very important, so thank you, because that's very, very helpful to Всички everyone. дойдохте на време, за ретрита е много важно започването на време, затова много ви благодаря за точността. And we often say being on time in a retreat is being 5 minutes early. И както ние казваме, за да си на време по време на ретрит, трябва да дойдеш 5 минути по-рано. So that you can settle in. За да можете да се настаните удобно. I recommend that everyone stay in the same place when you've got your cushions, where you've got your cushions and everything for the whole retreat. Препоръчвам за целия ретрит всеки да остане на мястото, което е в момента, там където са ви разположени възглавниците. This helps the mind settle because you're not thinking, oh, where am I going to sit? Това помага на ума да се успокои, защото не мислите всеки път къде е вашата възглавница. Then you can put things like your water there and just leave them. Можете да оставите тогава вашите принадлежности като бутилка вода, примерно. And you don't have to worry about what you bring in and out every time. Няма да се притеснявате какво трябва да носите всеки път, да взимате или да оставяте. Does it make sense? Това е логично, предполагам, и за вас. And everyone, the space belongs to all of us now. Това пространство тук е само за нас. This is our meditation cave, like we showed pictures of last night. Това е нашето пространство за медитация, като тези, които с нощи гледахме на снимки. So we all can help by just keeping the space clear and clean. Затова можем да си помагаме, като поддържаме това пространство чисто и приветливо. And you've probably already found out it's helpful if you have shoes you can take off and on easily, right? И както открихте, също е много полезно, ако обувките ви лесно се обуват и се обуват. Okay, Art, do you have anything to add? Just a question. Oh, okay. That's it? Okay. So any questions? So that was the end of logistics, and I know some people weren't here last night. Тъй като това е края на първата част, която беше по-разяснителна, а някои отсъстваха с нощи, има ли въпроси? So I just want to know if there are any questions at this point about logistics, about silence. Има ли някакви въпроси относно самата организация, относно пазването на тишина? Когато сега започнем да мълчим, през всички дни ли ще мълчим нон-стоп или ще има почивки? When we start being in silence, should we be in silence the whole 3 or 5 days, or we can have breaks and get out of the silence for a while? That's a very good question. Много добър въпрос. We are going to start with this session, at the end of this session. В края на тази лекция ще започнем. We are going to keep silence the whole 3 or 5 days. И ще пазим тишина цели 3 или за тези, от които стават 5 дена. No talking breaks. Без никакви паузи за разговори и говорене. And then we will have a fire puja, a very special ceremony to end on Monday night. В понеделник вечер ще направим една много специална церемония, Fire Puja се казва, която всъщност ще завърши един вид това мълчание. Where we burn up negative seeds. Така ще изгорим нашите негативни семена. This is very traditional at the end of a retreat. И това е една традиция, която се спазва на края на един ретрит. So then the first sound we do and here is this mantra that we make. И всъщност първият звук, който ще чувам, е на мантрата, която ще бъде изпълнена.
And then we will be silent again the next morning, Tuesday morning. И след това ще продължим с тишината на следващата сутрин, във вторник сутринта. And then at lunch we explode. И по време на обяд ще експлодираме и ще можем да говорим колкото си искаме. Okay. And for those of you that are here just for 3 days, А за тези, които са тук само за 3 дни, you'll be silent all the way till you leave the retreat. ще останете в тишина през цялото време до напускането на ретрит. Okay. Any other questions? Други въпроси? Предполагам, че по време на йогата ще трябва да говори за това. When we have the yoga class, Mm-hmm. Vivi would like to explain some questions. You can talk. When you're teaching, you're allowed to talk. Когато Yes. човек преподава, му е разрешено да To говори. lead, to, yeah. Затова можеш Good да question. говориш, за да обясняваш после. Добър въпрос, благодаря. Електронни книги допустимо ли е да се чете? Is it allowed to read from an e-book, from an electronic book? We recommend not having any electronics at all. Препоръчваме да не ползвате никакви електронни книги. You know, it's so interesting because we learn things through meditation, through our experience. Много интересно, защото трупаме опит и учим неща чрез медитацията. And we say things that people think are crazy, like just interacting with electronics changes your brain. И обясняваме неща като това, че какъвто и вид електроника да използвате, това влияе на вашето съзнание. And people say, you're crazy, you're so strange to think this. И тогава хората казват, вие сте луди, това е толкова странно, как е възможно да влияе. And then science comes along and starts to study this. И тогава всъщност науката идва с теория и потвърждения. And what do they say? И какво казват всъщност те? They say, look, we have a map of the brain. Те дават една карта на вашия мозък. We have these pictures. Имат снимка на вашия When you мозък. read with an electronic, it lights up your brain different than when you read with a book. И там се обяснява, че когато четете електронна книга, съзнанието реагира по друг начин, отколкото обикновена книга. So really it does stimulate your brain in a different way. И всъщност това стимулира мозъка ви по различен And начин. it's harder to get into deep meditation. И ви пречи да навлезнете в по-дълбоко ниво на медитация. In very tight retreat, if you want to go very intense, don't read at all. В ретрит, който е много сгъстен и много бързо трябва да влезнете в ниво на медитация, е препоръчително въобще да не се чете. It will be harder. The mind likes new things. Ще е по-трудно ума да харесва нови неща. And if you are in a retreat yourself and not reading, И ако сте в ретрит, участвате самите вие в ретрит и не четете, you take out cereal for breakfast and you find the cereal box is fascinating. и примерно искате да ядете корнфлейкс за закуска, тогава откривате колко интересна е кутията с надписи, когато няма какво да се чете. You read the box over and over again. И препрочитате отново и отново надписите и съдържанието на кутията. Okay. I leave reading up to you, but if you do read, I recommend you read something inspiring and uplifting. Оставяме на ваше разположение решението дали ще четете или не, но препоръчваме, ако четете, да е нещо вдъхновяващо и нещо, което ще повдигне духа ви. Good question. Добър въпрос. Как можем ли да разговаряме едни с други под някаква форма, с бележки или? Is it possible to communicate with each other, let's say, with some notes, or how can we communicate? Okay, so if you have some logistics, Ако имате някаква практика изградена предварително, very short note. нека да бъде с някакви много кратки бележки. Ако имате някакви въпроси по логистиката, като че ли? По организацията. Да. Да. Не, ако имате... Само за самата организация. Само за самата организация. Значи, само За кратки нас. бележки относно самата организация. Ако ти свършила Към туалет. Драга или към тях? Не към другите. But other than that, no note writing.
Значи извън самите организационни въпроси, никакво писане и никаква We want to комуникация. be very much let everyone be in their own space. Защото искаме да оставим всеки насаме със своето пространство, And your own experience. със собствения си опит. And like we mentioned last night, also no И също без показване, без жестове и you обяснение. know, like none of this, no big hand signals or Без gestures. цялото това ръкомахане с сърце, което е възможно. It will surprise you Ще бъдете наистина изненадани, when you're in a group and being silent. когато тук в тази група всички сме в тишина. When you get beyond the initial agitation, irritation, Когато минете отвъд нещата, които ви дразнят или разсейват, and frustration of it, и когато минете отвъд всичко, което ви притеснява, it is liberating. ще усетите едно успокоение. When you start to enjoy not having to communicate, Когато започнете да се наслаждавате на възможността да не комуникирате, it's a great relief. ще усетите едно истинско успокоение. So please work through that initial irritation Така че работете върху тези дразнители, to get to that point where it feels liberating. за да стигнете до този момент, в който ще усетите тази свобода. Google Translate. Да, неща, които възбуждат вашето Разтревоженост. възбуждане. Което е разтревожено. Okay. Any other questions? Други въпроси? Thoughts, worries, concerns? Някакви притеснения, мисли? Okay. So I want to do a quick review. We're here for a meditation retreat, right? Ще направя едно бързо резюме. Тук сме за медитация и за ретрит. So let's first review what is meditation. Така че нека преговорим какво всъщност е медитация. So simply put, meditation is the ability to focus the mind. Всъщност, съвсем просто казано, това е способността да фокусирате вашето съзнание. But to focus it on a chosen object. Но да фокусирате вашата мисъл върху определен обект. It's a technique for gathering up and focusing all of our mental capacity. Това е техника за събиране и концентриране на цялата ни умствена възможност и потенциал. Our awareness. Нашето осъзнаване. So what's awareness? Какво всъщност е осъзнаване? Now we've done, I think, some of this before, but I find this very helpful. Знам, че някои сте го правили преди, но откривам това за много помагащо да го коментирам. Right now, bring your awareness to your left knee. Осъзнайте сега вашето ляво коляно. Now bring your awareness to your right ear. Сега преместете вашето осъзнаване на дясното си ухо. Now bring your awareness to the tip of your nose. Сега осъзнайте върха на носа си. Okay, that thing that's moving Това, което се движи from your knee to your ear to your nose, от коляното през вашето ухо до носа, that's awareness, това е осъзнаване. right? That's what we're going to be working with. Това е нещото, с което ще работим. So it's consciousness or knowledge or perception of an object. Това е осъзнаване, знание или разбиране за един предмет. And we said that when you focus your awareness, Когато концентрирате вашето съзнание, it becomes a tool. това се превръща в средство. And I always say it's like a microscope. И бих казала, че е нещо като микроскоп. And you can put many things under the microscope, right? И под микроскопа могат да бъдат наблюдавани различни неща. I don't know if you do this in high school science, but do you do this in high school? We always had to use a microscope. Не знам дали го има това във вашите In science училища, class? в
уроците по физика, обикновено химия, използвам микроскоп и гледаме под микроскоп и го това тук. And then they give you slides of like your piece of your hair. И ви дават, примерно, да погледнете косъм, как изглежда, Or little amoebas. или малки амеби. So all these different things go under the microscope on the slide. И тези всички неща, които минават през микроскопа. And the microscope is the tool of focus. И микроскопа е нашето устройство, което ни фокусира върху този обект. So we can use the focus for many things. Това ни показва, че можем да използваме концентрацията върху много неща. We hear about this sports all the time. Чуваме често за спортове. Okay, do you know baseball? Знаете ли бейсбола като игра? Who knows baseball? Кой познава бейсбол, американски бейсбол? Okay. Аз с бухара. I had to know because there was just what we call the World Series in baseball. Питам ви, защото имаме една световна серия от игри по бейсбол. And San Francisco won yesterday. И вчера всъщност това състезание беше спечелено от Сан Франциско. So I hear the whole city went crazy. И разбрах, че целият My град е friends were полудял, saying. моите приятели са били много щастливи. So I'll say tennis then because I think everyone knows tennis, right? Ще взема като пример тениса, защото всички познавате тенис като спорт. When you talk to these players that you ask the really good players, how can you hit this tiny little ball? Когато гледате тенис на тези наистина добри играчи и си мислите как може да оцелите тази малка топка, You know, they serve it. It comes at 120 miles over the net. сервисът лети с 120 мили към мрежата. And the great tennis player was saying, when it first starts, it's the size of a tennis ball, which is what, like about this big, right? И обикновено играчът, добрият играч на тенис обяснява, че в началото топката е толкова голяма, с такъв размер. And then the focus increases. И когато се фокусират, размерът се увеличава. And it becomes like, I don't know, the size of a soccer ball. И размерът се увеличава до размер на топка за футбол. And by the time she's swinging at it with her racket, И в момента, в който замахне играчът с ракетата, she says it's like she's hitting something the size of a watermelon. тя обяснява, че усещането е такова, все едно удря нещо с размер на диня. And it's pretty easy to hit something the size of a watermelon, right? А както осъзнавате, да ударите нещо с размер на диня е наистина лесно. So this is that sense of focus when we direct our awareness. Това е усещането за концентрация, да насочим нашето осъзнаване. It starts small and fuzzy, Започва малко неясно и малко като размер, and if we really give it our attention, it becomes bright, vivid. но ако му отделим цялото си внимание, започва да става ясно, ярко And bigger. и все по-голямо и по-голямо. So our our awareness is focused all the time, right? По принцип, умът ни е фокусиран през цялото време върху нещо. But is it focused on a chosen object? Но фокусиран ли е върху един определен обект? Like, do we choose what we're focusing on normally minute to minute? По принцип, в ежедневието си избираме ли постоянно върху какво да се концентрираме? What is our mind normally? Какво обикновено прави ума ни? So let's gather some baseline data. Meditation scientists. Така че нека да бъдем като едни учени по медитация и да съберем малко информация за това. And just sit quietly for 2 minutes. Така че постойте за 2 минути спокойно. And watch what our mind does naturally, without trying to change anything. No focusing, И no без да се trying to meditate. фокусирате, без да се опитвате да медитирате или да променяте нещо, усетете какво се случва с ума ви. Okay, just notice what I'm doing. Просто усетете какво прави ума ви.
Okay. И така. So what did you notice? Какво установихте? The mind jumps from place to place. So it jumps from thing to thing. Значи ума скача от нещо на нещо. Yeah. Sometimes we call this monkey mind, like it's a monkey jumping from a branch to another branch to another branch to another branch. Наричаме това умът маймунка, защото умът подскача като маймун от клон на клон, на друг клон и така нататък. Anybody else notice anything? Някой друг да сподели какво установи? Движи се постоянно, едно, че нещо много бързо пуснато. The mind moves rapidly, like something is loose and moves a lot. It's moving a lot, yeah. Точно Very така, rapid, движи yeah. се много и бързо. Навънка, какво се случва покрай мен, как съм седнал, добре ли? He thinks what's going on outside, what's my posture, what's going on with the people in the room, this hurts, the pain, and then the mind started traveling. Yes, so the mind exactly it thinks, and it's not confined. It can go anywhere. Точно така, умът пътува и може да отиде навсякъде. The mind can go backwards and forwards in time, right? Може да се връща напред и да пътува да се връща назад и да пътува напред във времето. It can be in this room or it can be back at your house Можем да сме тук в тази стая и в следващия момент да сме в къщи or at work. или на работа. Anything else? Някой друг? В един момент заспива, когато не е фокусиран върху нещо. At a certain point, when the mind is not focused on a thing, it falls asleep. Yes, that's very good. That's very true. When it's like if the energy isn't focused outward, Това е както енергията не е насочена навън, it collapses. We say it collapses inward казваме, че се срива вътре в нас. and gets very dull and sleepy. И това ни кара наистина да ставаме сънени. This is very good because we have all the things that we need to notice. You notice in a minute and a half. Това е много хубаво, защото вече знаем всичко, което трябва да знаем какво се случва с ума и то установихме само за минута и половина. Jay Tsongkhapa, the founder of our tradition, Jay Tsongkhapa. Джейсън Капа, откривателят. Джетсон Jay Капа. Tsongkhapa. Да, извинявам се за произношението. Основателят на тази традиция, на тяхната традиция, He said, when you learn to meditate well, you can control your mind or direct your mind. той казва, че когато се научите да медитирате добре, правилно, можете да контролирате вашия ум. But before then, you don't have control of your mind. Но преди това, вие нямате никакъв контрол върху ума си. Your mind has control of you. А умът ви има контрол над вас. And there's this fascinating study just came out a month ago from the University of Virginia. От университета в Вирджиния преди горе-долу месец излезна едно наистина впечатляващо проучване. And they asked all of these people, how would you feel about getting an electric shock that didn't actually hurt you? В което беше зададен въпроса към хората, какво е усещането да ви пуснат един електрически ток, който всъщност няма да ви нарани? Какво ще е усещането? And they said, I would pay not to have that. И хората биха казали, не искам, дори никога не бих искал да усетя такова нещо. Then they put each of these people alone in a room for 15 minutes. Тогава всички тези хора, които били запитани, били оставени за 15 минути в една стая. With a little electric shock machine. Насаме с една малка машина за електрически ток-шок. Nothing else. И нищо друго около тях. After about 5 minutes, guess what happened? Представете си какво се случи след 5 минути. They started giving them
themselves shocks. Те започнаха да си причиняват електрически шок, да натискат копчета. Okay, because what happens between our own ears Защото това, което се случва между нашия слух and the emotions that go with it, и между емоциите, it's very uncomfortable when it has control of us. Е много трудно да се осъзнае, когато имат контрол над нас емоциите. So let's take, actually I'll finish here, and then we're going to go for about another 5 or 10 minutes, then we'll take a break, and then we will review meditation posture. Ще поговорим още 5-10 минути, ще направим една пауза и ще продължим с разговор върху позата за медитация. So one thing that I notice, like what everyone noticed here, is that when we begin to still our mind, Нещо, което забелязаха и вие забелязахте, е, че когато започнем да успокояваме съзнанието си, the moment-to-moment experience is very verbal, right? Момента е много вербален. Our mind in our waking and even our sleeping is always chattering a story. Умът ни постоянно разказва някакви истории, постоянно нещо разказва. Telling ourselves a story about our work, our health, our finances, whatever's going on, the funny look that someone gave us. Започва да ни разказва истории за работата ни, за финансите ни, за някой забавен поглед, хвърлен от друг върху нас. And so, as you notice, one association, one story triggers the next story, triggers the next story. И както сте забелязали, дори една асоциация, разказването на една история води до следваща история, така. And usually we're not even aware this is happening. И дори не осъзнаваме как това изобщо се случва. And yet it causes so much emotional and mental stress and anguish. И всъщност това ни допринася, ни води до емоционален и много така силен стрес и безпокойство. So then it's easy to think, well, say then thinking is the problem. И тогава е лесно да кажем, че всъщност мисленето е проблемът. But thinking is one of the most amazing things we human beings can do. Но пък мисленето е едно от най-невероятните способности, които притежава човекът. We can take great pride and joy in our thinking. Можем да се насладим на дълбока радост чрез своето мислене. So thinking itself is not the problem. Така че всъщност мисленето само по себе си не е проблем. So what is the problem? Какъв е проблемът тогава? It's like water coming from a faucet, right? Това е сякаш водата тече от кранчето. We're ready to wash the dinner dishes. Готови сме, пускаме водата, готови сме да измием чиниите. I turn on the water. Пускаме водата. And water's good. I want it to be running. И водата е хубаво нещо. Аз искам водата да тече. I rinse my dishes. Измивам си, изплаквам си чиниите. I go to turn it off. Отивам да спирам водата. The water won't stop. Но водата не иска да спре. It's running and running. Продължава да тече и да тече. So then we say, the faucet's broken. Тогава си казваме, кранчето нещо е счупено. And if Mark can't fix it, I call a plumber. И ако Марк не може да го оправи, трябва да се обадя на водопроводчик. Why? И защо е това? We want water that runs when we turn the faucet on. Защото искаме водата да тече, когато завъртим кранчето. And stops when we're finished. И да спира, когато приключим. And if we want the same with our minds, with our thinking. И всъщност искаме същото и с нашето съзнание, с нашите мисли. Right now the switch is broken to on for thinking, right? Сега в момента нашето кранче на мозъка ни е счупено на позиция включено. It flows on and on and on without any off switch. И без да имаме опция да изключваме нашето мислене, то тече ли, тече ли, тече. So we say that our ordinary untrained mind. Така че казваме, че обикновено умът, който не е трениран. All right, this is going to be interesting for translation. Това ще е интересно за превод, okay? We say we suffer from an obsessive
Страдаме от вманиачаване, compulsive, импулсивно вманиачаване. compulsive, is Yes. that, yeah, like it, From inside coming fast. yeah, compulsive, I'll go through it a little, okay? Delusional, Така, изкуствено като осъзнаване disorder. и всъщност една неразбория. I don't know if you have this in Bulgaria, but we have like a psychological assessment. Не знам дали имате това в България, но имаме едно оценяване психологическо, Like a diagnosis. като диагноза. Okay, so I'm saying we can all us normal people have this diagnosis. Така че да знаете, че всички ние, нормалните хора, имаме тази диагноза. So what does obsessive means? Всъщност какво значи вманиачено, обсебващо? Like we noticed, it flows and flows and flows. It doesn't stop. Както забелязахме, движи се без да спира мисълта. Imagine like we go to a concert or a play or a movie. Представете си, когато отидем на концерт, на пиеса или на филм. And it was common that the people around us just chat while we're watching the movie. Like, И докато гледаме филма, хората около нас нещо дърдорят. the whole time we're trying to watch the movie, they're just chatting with their friends. През цялото време се опитваме да гледаме филма, но хората около нас дърдорят и приказват. And that's what our minds are doing all the time. Това всъщност правят и нашите умове през цялото време. We're having an experience, Ние имаме някакво преживяване, but our minds don't even notice that we're having an experience. They're just chatting to us, right? но умът дори не обръща внимание, а продължава да бърбори и да шумлеви. And like I said, we don't have an off switch. И както казах, вече нямаме кранча за изключване. It's compulsive. Това е импулсивната част. Because even if it doesn't feel good, Защото дори и да не ви доставя удоволствие, we still want to do it. все пак искаме и държим да го направим. It's like it has an addictive quality. Притежава качеството на пристрастяване. The sign of being addicted is this to our mental thoughts is the same as being addicted to drugs or alcohol or anything like that. Усещането за пристрастяване към мисленето е същото като пристрастяване, както към алкохол или към храни. It's that you have a desire for it. Имате истинско силно желание за това, That you can't control or stop. че не можете да се контролирате и да спрете. So think about this. Even when we have negative thoughts that really make us feel bad, Помислете, дори когато имаме отрицателни мисли, които ни карат да се чувстваме зле, there's something in us that wants to keep thinking, yeah? нещо в нас, въпреки това, ни подтиква да продължаваме с тези мисли. And over again. И да продължаваме отново и отново. And then we say it's delusional. И след това другото определение, че е илюзорно, is because we start to think the narrator, the person telling the story, защото мислим за разказвача на историята, like if I meet someone както, например, ако срещна някой and my mind is telling me this whole story about that person, и умът ми започва да разказва цяла история за този човек от среща, and I start to believe that story is true. и аз започвам да вярвам, че тази история е вярна. And I start to think the story that I'm hearing in my mind И започвам да мисля, че историята, която чувам в ума си, is me. това съм аз. And that's delusional. И това всъщност е измамно. It's crazy. Това е лудостта. So our normal mind, our untrained mind, Така че обикновеният ум, нетренирания ум, is obsessive, meaning it can't be stopped. е вманиачаващ, обсебващ, такъв какъвто не може да бъде възприян. It's compulsive, meaning there's an addictive quality to our thinking and our emotional habits.
Той е такъв, че ни кара да се пристрастяваме към нашите емоции. And it's delusional, meaning that we believe what's happening in our minds is reality. И също така е измамен, защото ни кара да вярваме, че това, което се случва в ума ни, е това, което е истина. Okay, does this all ring true for you? Това звучи ли ви познато и истинско за вас? Can you relate? Можете ли да свършите с вас тези думи? So I just wanted that we all see where our starting point is. Така че искам да видим откъде започваме всички. And what it is when the mind has us instead of us having a mind. И да видим какво е, когато умът ни притежава, вместо ние да притежаваме ума си и да контролираме. Alright. So, questions or thoughts? Въпроси и мисли, някакви, ако имате. Okay. Remember, this is the last hour you can talk. Припомнете си, все пак това е последния час, в който можете да говорите. So should we take a 5-minute break and then come back? Tell me. Say 5 minutes. So let's take a 5-minute break for a bathroom stretch, and then we'll come back and we will go through meditation posture. Ще направим 5-минутна пауза, за да се раздвижим до тоалетна и продължаваме с позите.